помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още се молим за присъстващите тук и отсъстващи православни християни. И утверди, Боже, и Боже да съди десница Твоя. Христос не сам прослави себе си, за да бъде първосвещеник, а го прослави онзи, който му е казал: Син мой си ти. Бабу своите заповеди, алилуя. Слава Отцу и Святому Духу. Огромна е скръпта. Почивай в мир, отче Александър. За нас винаги си бил и ще останеш пример, светла вия, пътеводна светлина и дълг да продължим делото си. Съболезнователен адрес от президента на републиката. До презвителя Мария Чакърък, до господин Димитри Йотев, председател на Фондацията на Българската православна църква Свети. Thank you.